Dreptur në masat Bulgari, atë në Persi, të fa për e një të klip në League of Legends. Mishë për 29 epizod. Së gjelam zë kratë këtë zëbavë një këtë së puqinu, njavë hë absolut një këfi zbëri të reshe dhe se zëbavë leku. Së gjelam një shtë në zëbavë një të në novë si për në vjam. To e të nasejmë se të ne imë nuk qak të ugulem zëbavë në në. Ne beshim në uhu të moja strana të këpare, njavë hizbër prostu, të ka suqë ka një shtate. Të Po të nëvjam që tale ritëm në klipovete, ishte në djamë vjetë nëhë dhe me sledite. Kua të digë në përmi me u interes? Ajë harpun është digë. Elektro harpun. Добре. Обзето. Тези няколко пъти. Фу, говоря един господ, някакви няколко пъти бълнувам. Ръмбо също тук си издава. Аз ръмбо си го купих днес. Не знам този клип, кога ще е качен. Ръмбо е... Останах впечатлението, че Ръмбо е много слаб герой early game. Демек рано. Рано в играта. Затова аз избягвам да влизам в каквито и да е схватки. Още в началото. Преценяваме това, че нямам абсолютно никакъв хелт. Нямам абсолютно никакъв апа в началото. И би ми било много трудно да победя който и да е. Колкото и да било. Така че ще трябва малко да се чака лейт. Поне според мен той е идва. Але, лей, това беше лошо. Това не ми хареса особено, което го направих. Два хита от кулата и едно дигане от... От Ксин залото почти му оставиха на земята. Али фейл! Ох! Добре, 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 добре. Може да го убием то много по-рано, ама се прецаках много жестоко тук. Добре, Зета убива Тръндала. Той няма вероятно дошъл за ганки и е фейлнал. Най-вероятно е сценария той. Едно-едно съм. Не започвам зле. Единствената трудност ми е да пускам ултимейт на Ръмбо, защото се пуска доста трудно. И за новак като мен ми е наистина... Ми е уникално трудно да го пускам. Ау, това кога го мисна? Али, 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 на две кръв! Две кръв! Господи, той е дали не му върза. Ама тотално вързи това беше. Признавам съм го. Признавам съм го просто. Трябва да го плоча вече Ръмбо от книжката, защото... Тая книжка за път, не знам как се казва. Дори не мога да го прочета това нещо. Преграх. Не. О, взех го. Това ще ме убие. Тъпли съм бе, какво праве? Пак казвам, много съм слаб в early game. Ето и това го доказвам. Ръмбо не е герой за early. Признавам. Губя много жестоко линията, аз изобщо не фармя, какво ми става бе, направо си даде една плесничка в муцуната, казвам ви честно.
Аз просто нямам никакъв фарм, нещо съм се отплеснал. Сигурно, защото съм много гладен. Аз принципно трябва да съм... Това трябва да съм изфарил една камара миньони, аз имам само 15. Боже, почвам просто да фарма. Малко концентрация. Но те нормали ми развалиха формата. Аз напоследък само нормали играя. А това е драфт мод всъщност. Иначе е голяма разлика, само къде е драфт мод. Идвам без спокойно. 40. Няма как да взема нещо в момента. Така че малко по-дефензив трябва да го карам, а той е... Той ще ме бие. Ще ми трябва помощ тук. Никакъв фарм от моя страна, не знам просто какво ми става. Тие нормали ми развалиха цялата игра. Аз се представях толкова добре напоследък в ранките игрите, а сега тия няколко нормали направо ми развалиха играта. Все едно съм някакъв пълен ретард. Той вече е 7 лева. А дори още нямам 6. Просто се изнервям, честно ми казвам. Като играя с някой герой, който не съм го играл, се изнервам много. Фейл, просто тотален фейл, аз дори аз просто не мога да си пусна ултимейт като хората. Все пак това ми е втората игра, третата, да кажем. Тук просто е ларното. Аз пускам колби върху колби. Трябва да хапна нещо от тази игра. Най-накрая той го настигнах по крип. По CS. Се стабилизирам. Ама като ми е така нов герой, който не съм го играл почти никога, не съм играл Rumble, ми е много така дискомфортно. Фак. Ай, стига е той колко демидж бие. Да, добра идея да се бекна. Ай, този компютър много се товари, бе, какво му става? Не. Лейт гейм ще ги прави Уди. Той сега като се бекне с една камара, айте ми ще ми разбие главата, усещам го просто. Сега ще се телепортне лайбас. А, ще си лас хитвам. Много е труден този герой, бе. От много време съм играл с толкова труден герой. Което е наистина доста интригуващо. Фейл. Гладен съм. Ама наистина съм гладен.
О, да. Усети го просто. Усети го. Бекон се, той сега ми пусна линията. Леона Килинг Спри. Това е много хубаво. Усети болката. Така, сега ще направя на такова и се върна на 1000 голд. Боли ли? Боли. Ха! Така, сега. 60 милиона, аз това просто го надминах по ми фармче. Фейл съм го, съм фейл, лейт гейм, early, извинявам се. Но лейт просто съм неповторим. Не, че това е много лейт да, ама поне си купих няколко айтема, които ми помагат драстично. Най-накрая установих вече нещо. Най-накрая установих, че Ръмбо е слаб в началото. То не съм аз единствения, който го мисли. Предполагам. Защото си е така, честно казано. Аз почти нищо не мога да правя. В началото съм изключително слаб. Ау, това боли. Уарт. Така, след установих още едно нещо. Че като ми свърши това, трябва да бягам. Като ми свършат магиите, трябва да бягам. А телепорт, дали Ръмбо може да се игра с телепорт? Поне според мен е доста добра да игра Ръмбо с телепорт. Защото по този начин мога да се телепортирам в момента навсякъде. Да си пусна ултимейта, аз имам доста масови магии при това. А майко, умирам. Знаеш си. Просто не съобразих какво правя в момента. Това не беше много хубаво. Трябва ми хелт. Просто ми трябва хелт. Това горе ми бута кулата. Нормално ще ми е бутне. Телепортът ми беше полезен тук. Признавам. Репорт да ми е от голяма полза. Нормално, бутнамия. Сам не имаме бие той. Едно в едно. Никакъв шанс. Тая игра бъде интересна. Аре, стига. Мале дали не се спасих тотално. На късмет се спасих. Той прави рампейдж. И умира шатдаун. Шатдаун.
Teleport. Ne aș pune prea, ne am nici cu TT prost. Te de gu, ien să șuțe țenul ne te cu de gu butne. Knockne. А, какъв то гаден лак! Спря. Лагът спря. Луната спи. Най-накрая, хе, от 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 хе. Оп, ето го. Сега заминаваме нагоре. Аз съм голям фейл с ръмбъл, но все пак още се учи простено ми е, нали? Знам, знаех си, че ми е простено. А как мога демиджа ми 91 едно и свети в синьо. А на намито е 90 и свети в зелено. Не признавам, че тук фейлнах тотално. Ти, как така, бе? Много съм глупав. Ай, стига е тук, компютър, какво? Няма да пише изобщо на това нищо. Ма те наистина са много губи тия. Абсолютно никакво съдействие от моя двор на топ лейна. Имам пред поне за малко помощ. Те виждат, че ме разбиват. Трипл кил. Пента кил. Ай, стига, един път не мога да взема тая машинка, бе, количка, бе. Ти еш пред да му учат как да играе, бе. Защото ако ги фана, направо ще ме разбия гоите. Хм, тапаци. Аз не стал тия мит, често казано. Гуреак. То още... А, имам бутуш за атак спид. Зе кил!
Просто надявам то следващия път да си отвори ултимейта по-рано. Срат ме приби. И ми прецака моя ултимейт. Тоя клип снима доста късно, затова съм малко заспал. И съм много гладен. Трябва да ям нещо ли това. А така убийте Леона, браво. Бах, то шиот. Пидерон знае какво прави. Това е добре. Тук е една телепортиран топ. Просто ти прецака телепорта, нищо повече. Чакайте ми, ще умрете, бе. Опи. Леле! А, майко мила! Това Джарон чувал ли, че може да се спре ултимейта? Според мен не. Не особено. Дрейк е фри. Признавам, труден е Рамбо. Трябва да играе малко нормалки преди да почне ранките него. Тим на ботлейна. На топкав бот, ма не съм глупав. А какво правя аз бе? Дай се върна, правя нещо. Той взете пълен ретард. Той само си гледа стата. Тук взета може да ми помогне, когато умрях. Може да избием всичките. Ако имах малко време, си пусна моя ултимейт. Факс! Бият много демидж.
Pune tartă. Sam si gleda stata. Tam absolutno voda nič tam moše me spasi, koja tuk mu bih mnogo. Беше на кула и те дайвнаха. И той поне може да влезе, ми ги разбиеме просто. Са гледай сам как бяга. Пълен нуб. Не ле божтиш ни бьет. Тиш ни бьет. Пълен нуб, без лавка. Той един път не ни е помогнал. Един път просто. Да ни помогне така формално, леко тактично да се включи в нашата игра и да ни помогне. Само си гледа нубския стат. Е, това са най-големите дечици, само къде си гледат стата. Моя стат е 6-9 и това абсолютно не ми пука, честно казано. Стата ми не ми пука, аз гледам за благото на отбора, а не за тъпия ми стат. Нормално е да не... Да, нормално е... Айде, нормално е да не фидваш. Тогава ако фидвам, вече мога да се интересувам от стата ми, че съм прецакал отбора, но... При положение, че... Нали, няма какво говоря. Той може да поне ни помогне преди малко зете. Той е пълен на ретард, той само гледа стата си, той нищо друго не прави. Само гледа да му е кеф на него и че е взел там 5 кило и после си кеф пред приятелите му. О, това беше между двата миньона. Фейл, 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 признавам. Трипл кил, енеми, куодра кил. Дай му пента, бе, дай му пента. Пълни нулове. Това го прикавам просто. Той зета не мога, той не фокусва абсолютно никой, той е пълен нуб той е бе.
Той само гледа да влезне последен, да обере киловете там колко може да се фине повече. И да е пълен ретард, нищо повече. Това ще бъде голям. Вместо да стоиме безцелно, да стоиме на мида, може да вземем дракона в момента, който го няма. Хм. Аз пак съм прегрял. Fail, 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 fail. Fox, I'm sucking things out there, stupid. Ей, това прегряване много ме изнерви. Кой би измисли тази пасивка на този герой, не знам. Фрик. Тонс оф демидж. Малко е глупаво това прегряване. Прецакване много. Много жестоко. Шансове да ги биеме са ни големи. Идеалите, аз съм втори, аз съм най-много килове в нашата игра. Ай, харесва как той удари. Това път вече си пусна ултимейте правилно да ги разбия целия. Целия им тим. Dream team. Ай, някой да им влезне, бе.
OP, Rambo OP. Garam. Наистина Рамбо е много опи. Признавам. Това масов демидж. А на сметка на това е доста труден. И това си го признавам. Така, сега. Аз съм по-ефективен от тъпия Z. Пласна този ultimate, направим разбием отбора. Ама целта ми е един път да го ударя толкова точно, че направо да бие целият му отбор. Това ме мъчи. Не мога да го ударя толкова точно. Ейст. С това го пак ще ми вземе миньончета. Аз искам да обиждам никой, но той е супер тъп. Браво, бе! Аз просто нищо не виждам. Дори ултимейт не мога да се пусна. И Зет пак се измъква. Той е така и тя ще умре. Стотин четири АП. Това си е доста. Готино това. Ръмбочо. Признавам. Много ме радва. Интересна за игра. Не е някакъв скучен като другите игри. Ай гота. Папа, папа. Аз се беквам. Взимам зония. Много умирам. 572 АП. Те имат барон. Азир ти има 614. Това заради барон бъв. Трябва да биеме тази Азир и той е хаксин зал, бе. Той си е направил Тормео.
Fakti panika ta bratku. Ti do tuk. Ai că tot spadul frame-ul vetea stiga, vei. Ai, trag ne tebe! Eto, opadaj, gdje onah! OP наистина. Признавам. Той ултимейт беше OP. Просто ги размазах този ут. Това спада фреймовет не ми харесва. Добра победа. Това беше от този епизод. Надявам се да ви е харесал. Доста добър епизод се получи. С много брати, интересни моменти. До следващия път.